Здравейте, приятели! Аз съм Никола в FBG и в този видеоклип ще видите кода на Samsung-ите. Опа, държи го наобратно. Samsung-ите. Това е един код, който води до една изключително яка страница с супер яки неща. И сега ще го видите в този видеоклип. И ако сте забелязали нещо ново в мен, това е тениската. Сега сме с телефона си, така че не знам дали се виждам перфектно. И сега почваме. Да знаете, аз пак няма снимам с програма за снимане, затова може и да се вижда леко гадничко. Но какво да се прави? И така, чакайте само да взема едно такова. Плюс още едно такова, може да чуете някакви някакъв шум. Това е от семейството ми. Това се сестра ми, сега ще влезе. Мили, може ли да не се обръща телевизора малко време? И така виждате. Мате! На нула е! Моля се! Така нещо ми кажете. И този код става като влезете в телефоните на Samsung-ите. Цъкате клавиатура, дето пише горе. Много гадно става клипчета и пишете звездичка, решетка, 0, звездичка, решетка. И ето виждате, излиза ви тази изключително яка страница. Да знаете, има някакъв проблем, понеже виждате и тук на телефона на майка ми остане щупено. Айде, моля ви, снимам клип! Виждате, така нагоре пише ред. Да го цъкнем. Така екрана ви целия става червен. След това цъкате green. Става зелен. Милица, намали, снимам. След това има синьо. Да също такова беше, не видя. Звукът. Най-якият звук на света, ако не сте го чували. Чакайте, сега ще видя. Не знам дали се чува. Това е вибрация. Някакво супер яко друго нещо. Яко. По-бързо. На майка на телефона леко по-бързо. Мега камера. Пуска ви камерата. Така. След това другото. В много гадно се вижда, но съжалявам. Просто сензор. Виждате, излиза ви една страница с някакви нещенца. Сензор все пак. Тъч. Милица. Той е мега якото бе. Я чайте пак. Яко ти бе. Бутнал го. Яко. Бъгна се. Сега я го направя така всичко толкова гуци, ако остава. Айде, искам да изляза, тук съм пропуснал. Ей, тук. Стана. Touch. Sleep. Така ви изгася телефона. Много яко. Sleep. Speaker. Пуска ви песни. Subkey. Коти. Subkey някой. Frontcam. Пуска ви фейскама. Виждам се от двата телефона. LED. Чайте. Green. Ей сега! Това е някакви неща. И бляк. Се едно развали. Телефона ми се развали. Помогнете, не може да се пусне.
виждате, не може, като ви е бляк, не може, цъкате, не ви се пуска, като цъкнете отстрани за включването не става, тук не става, а само отстрани за да излезете става. Това е едно ви е бъг на телефона съвсем. И това беше от този бъг. Съжалявам за изключителното гадно качество на клипа. Съжалявам за изключително гадното качество на клипа. Както виждате, аз говорих в този клип. Нищо не се виждаше. Аз говорих, казвах всичко това, което виждах. И това беше от този код. И кода, както ви казах, е звездичка, решетка, 0, звездичка, решетка. И така се появява тази страница. И това беше от мен. Харесвайте този клип, абонирайте се, ако не сте го направили. И чао!